Здравейте хора, аз Милян. Нека да отворим заедно парфюмите на... Да, много яко. Първо ще отворим този, който е розовия. Вчера ги отварях, но искам днеска да ги отворя пред вас. Да, вчера имах рожден ден. Така изглежда. Да го направям. Изглежда с разбито сърце и мирише божествено. Много хубаво мирише, хора. Това ми е най-хубавия парфюм. Да затворя пак. Чакайте ми закуса. Нека да отворим и втория. Само да затворим кутията, защото аз ще ги пазя, защото те са много миришат тези парфюми. Може би днес ще излизам и ще пръскам в някакво. Така. Нека това го затворим, да ви покажа как кутията изглежда. Много яка на живо е много по-яка. Да, много яка. Вижте какво има тук сърце. И ето и другата кутия. Така да изглежда отстрани. Това е отстрани. Това е от май отзад. И така от... Не, това е отзад. А това е отпред, мисля, че. Не, това е отпред, а това е отзад. Да. Много яко. И това е отпред. Това е отзад. Много яко. И нека да го отворим. Първо да кажем. После сърце, защото не може и двете. Ето, така. Го слагам. Хоп. И тук си пише на кой са парфюмите. Опа. И миришат божествено. Много хубаво миришат. И двата миришат много. Мисля, че това е по-хубаво от на Alexandrian Beauty парфюмите, защото тя е Alexandrian Beauty. Окей, аз много я харесвам. Сенките и гланцовете са и уникални. Но парфюмите на това момиче. Опа, изпуснах единия. Е, така изглежда. Ето без къл. Това сърцето. Така изглежда лилавия. И съм да взема и розовия и сега свършна. Тук съм. Просто взимам парфюма, че е паднал. И така изглежда розовия без сърцето. Но и така изглежда с розовия така изглежда с сърцето. Лилавия така изглежда с сърцето. Ако питате защо това не е лилаво, не знам. Това ми е от един моя приятел, това е на една моя приятелка, т.е. на мама приятелката и от детето й. Ето така изглежда розовия. Абе, много хубаво. От другите подаръци са само пари. Само това са ми. И това са ми само парите. Пари доста имам. И на всеки кутиите. Особено най-много имам пари и това е. Това са ми само двете подаръци, които имам. Да. Които имам от приятели. И това е. Чао. Не, имам и Гардан, грифни и обици. И така че, може би, скоро време, може би казвам. Това днеска ще го кача, защото е много малко каратичко е. Може би ще имам Apple Watch и ще го анбокснем пред вас. Хайде, чао!